Здравейте, казвам се Васил Данов и съм консултант по клауд технологии в Comparex България. Темата, по която ще си говорим днес, е свързана с редица запитвания, които имах над наши и продължавам да имам над наши клиенти, във връзка с новата европейска директива за защита на личните данни, така нареченият GDPR. Кирков, който е менеджер управление на риска в Deloitte България. Здравейте! Първият въпрос, който имаме е всъщност какво е GDPR? GDPR е името на новата регулация, която е въведена, от Европейски съюз по отношение на защитата на личните данни. Тя отменя до сега съществуващите регулации и има всъщност официалното име е доста по-сложно и доста по-дълго, но в бизнес е познато като GDPR. Да. А какво се включва под термина лични данни, имайки предвид тази регулация? Лични данни какво означава? Лични данни в рамките на регулацията означава всички данни, които могат да позволят едно лице да бъде идентифицирано недвусмислено. Регулацията разширява малко дефиницията на лични данни, като изрично се коментира, например, IP адреси, например, така наречените веб-кукита. Също така се дефинира лични данни, които подлежат, които са по-чувствителни. Например, принадлежност, религиозна принадлежност, медицински данни, данни за непълнолетни лица. А какви са сроковете, кога GDPR влиза в сила реално? Тъй като това е регулация на Европейския съюз, GDPR влиза в сила в целия Европейския съюз в края на май 2018 година. Независимо дали държавата приеме специален закон за това или не. Това е регулация, тя е задължителна за цялата територия на Европейския съюз и е задължителна за всички лица, които обработват лични данни на граждани на Европейския съюз, независимо къде се намират. Да, всъщност това частично включва и отговора на следващия въпрос. Кои фирми попадат под обхвата на GDPR, имайки предвид, че това е европейска регулация, това означава ли, че фирми, които са регистрирани извън на Европейския съюз, могат да бъдат спокойни, но частично не отговори. И в тая връзка, другия въпрос, който е доста често задаван от нашите клиенти и партньори, е всъщност какви са наказанията, какви са глобите при неспазване на изискванията. Глобите са ужасяващи на първи прочит. Дефиницията на глобата е 20 милиона евро или 4% от глобалния оборот на фирмата, което е по-голямо. Което в нашата част на Европа напреки означава изкарване от бизнеса. Какво трябва да имат предвид фирмите, за да спазят изисквания, за да отговорят на тези изисквания? GDPR въвежда и по-скоро до затяга някои изисквания, но всъщност погледнато реално това са едни добри изисквания към информационната сигурност. Тоест това е много добър момент и много добра причина фирмите да прегледат цялостна система за управление на информационната сигурност, цялостния си подход. Иначе специфичните неща за GDPR, примерно, отпада вече така наречената регистрация на администратор на лични данни. Вече не е задължително фирма и организация да се регистрира. Но GDPR, примерно, въвежда функцията Data Protection Officer, DPO, който да служи като една точка на контакт между организацията и регулатора и както и да служи като точка, към която клиентите на организацията, тези, чието лични данни се обработват, могат да се обръщат. GDPR въвежда също така доста твърда рамка от 72 часа, в които фирмата при установяване на пробив, при изтичане на лични данни, организацията трябва да уведоми регулатора в рамките на тези 72 часа, в противен случай се налага глоба. Също така регулацията въвежда примерно правото да бъдеш забравен, т.е. ако дадена организация обработва лични данни на едно лице, това лице може да поиска неговите лични данни да бъдат заличени, да бъде забравен от организацията. Сигурно организацията да няма законово изискване да продължава да обработва тези данни. Примерно, ако дължим пари на банка, не може да отидем и да кажем, нали, забравете ме вече. Те имат съвсем законово основание да обработват тези лични данни. Въвежда се примерно изискване за преносимост на данни, т.е. при желание на клиента на обекта, на чието лични данни се обработват,
тези лични данни трябва да могат да бъдат предоставени, както и всъщност генерално всяка организация трябва да проследява, трябва да знае какви лични данни обработват, защо ги обработват, колко време ги съхраняват, кой има достъп до тези лични данни, поради каква причина. Както казах, това е всъщност, както се казва, основно изискване на информационната сигурност. Просто вече се дефинира тип данни, за които важи. Въвеждат се доста сериозни глоби по темата и се имат дефинирани изисквания от регулация. Интересният разговор и добрата дискусия. Надявам се да сме били полезни за темата с GDPR.